Здравейте, започва борсовата информация. Аз съм Петя Пенчева. Поевтиняването на европейските зърнени култури продължи и вчера. На борсата в Париж пшеницата загуби 4,75 евро до 237,50 евро за тон. Царевицата записа минус 2,75 евро до 225,50. При рапицата обаче настъпи обрат и ноемврийския контракт добави 2,75 евро до 461 евро за тон. Време в очакване на днешния доклад на Американското земеделско министерство, зърнените котировки в Чикаго тръгнаха нагоре. Пшеницата записа плюс 2 цента и 3 четвърти до 637,75 за бушел, а цената на царевицата се покачи с малко над 2 цента до 483,25. Единствено соята остана на минус, като поевтиня с 3 цента и 1 четвърт до 13,52 за бушел. Днес зърнените фьючерси и на двете борси вървят надолу. При предборсовата търговия в Съединените щати до 12 часа и 30 минути българско време септемврийския контракт на пшеницата е с минус 2 цента и 3 четвърти до 6,35 за бушел, а царевицата от същия контракт поевтинява с 3 четвърти цент до 482,50. Септемврийската цена на овеса се покачва с цент и 1 четвърт до 4,17 за бушел, а оризът се продава за $15,64 за 50 кг. Соята и днес върви нагоре, като септемврийските фьючерси добавят 2 цента и половина до 1354,50 за бушел, а цената на соевото масло се покачва с 2 цента до 64,20 за фунт. Соевото брашно пък е нагоре с $2,40 до $417,40 за тон. Септемврийския контракт на пшеницата в Париж загуби 4 евро до 233,50 за тон, а ноемврийската царевица поевтиня с 2 евро до 223,50 за тон. Ноемврийската рапица записа плюс 25 цента до 461 евро и 25 цента за тон. Селскостопанската борса в Ешборн 1 тон обезмаслено сухо мляко от септемврийските доставки се предлага за 2350 евро, маслото се продава за 4675 евро за тон, а цената на 100 кг ноемврийски картофи за преработка е все така 23 евро и 50 цента. Промени при петрола днес се движат около нулата. До 12.30 българско време американския суров нефт поскъпна с 2 цента до $82,84 за барел, а сортът Брент се продаваше за $86,37, като отчета минус от 3 цента. По обяд природния газ на нидерландската виртуална борса TTF струваше 36 евро и 67 евроцента за мегаватт час, което е минус 38 цента. Борсовата информация, останете с нас.